Спестете време в кухнята и се насладете на перфектно сготвени ястия с тази практична тенджера под налягане. Създадена за удобство, безопасност и лесна поддръжка. Тенджерата е съставена от предпазен клапан, който осигурява безопасно готвене и контрол на налягането, пластмасова закопчалка против изгаряне, която защитава капака при кипене, и ергономична вертикална дръжка, предпазваща от изгаряне. С незалепващото се покритие готвенето става с по-малко мазнина и лесно почистване. Посетете нашия сайт eteledomshop.com и закупете своята сега.